дошли на кафе. Малко се забавих, колеги, отвън, но търся кучето. Няма го и не знам. Леко съм притеснена да не са го откраднали в някоя друга телевизия. Просто се чудя. Надявам търси, се търси. Не. Търси, продължавай да но... търсиш. Който да. Търси, намира Гала. Ще търся, да. Но пък петък. Хубав ден, имаме така. Време и да търсим куче. Може да провериш в хладилника. Ще проверя в хладилника с да. Кучето. И що да не провериш в хладилника? Излязох навън, обиколих, няма го. Я направи още една обиколка, аз да покажа на зрителите защо казвам за хладилника. Защото за кучето там, говорим, освен, не че за нашето куче е много лакомо, кучетата се го казва, че обичат къде? В хладилника. Ела, рейче, сладко мое момче. Оле, видя ли? Излезе от хладилника. Куче, защо влиза в хладилника? Някакво куче. Те твърдят, че е голден ретривър, но имайки предвид, че нашия рей е голден ретривър, това... Даже не е и помирисвало Golden Retriever. Ма той нали, не влезе мириша... да нещо, а си легна вътре. Ами не, той влиза вътре да се охлади. Това се случва в Тайланд и там стигат жегите до 40 кусур градуса. И какво се случва? Един път стопанката му отваря хладилника и докато си изважда някакви работи, нашото муж вътре. Ой. И си седи там. Търсят го, не могат да го намерят. После абе, то малко се затопли времето днес. Валю, я вижте да не е в фризера, че нашия големичък в хладилника. Е, в фризера само Дарко влиза. Ако си спомняте, само аз. Само той беше вътре. Да. Да. Така че тези жеги там ще продължат доста дълго време и гледай го сега. Научило се, като нашия рей естествено, само да си отваря хладилника и без да чака покана, дори не е нужно да има някаква храна или залагалка, муж вътре и там си седи. А, видя го нашия. Рейче, рей, ела моето момче, рей. Боже, аз имах котка, рей, която се отваряше хладилника с, бързо, с, рейче, с рей. Сама. Бързо, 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 бързо. Леко те побутка с идеята да... Много силен става. Виж какво прави. Не, така е. Аз виждам защо, защото му дават лакомства навсякъде и го глезете накрая ще сипете кучето. Добре, че съм извикала да... Да, бе, тия треньори, кога ще дойдат нещата, са зле. Все по-зле стават. Да. Аз я познавам, тя е треньорка, която ще дойде. Момчета, само да ви кажа, че треньорката изглежда така, че ние ще й подадем лапа също, не само Рей. А, така. За вас въобще нямам съмнение. Да, така. Но хубав, хубав край на, на една тежка седмица. След избори, пандемия, лошо време, снегове, дъждове. Но сега виж, Гери, слънчице блесна. Точно. И става все по-топло. Даже още в неделя ще, обещавам, ще бъде много закълни се. Честна, плевенска, готова съм. 18 само... градуса на още е топло в неделя, така браво. Че... Само, че до средата, само на другата седмица има и дъждове, Гери. Пак. Ай, Крис. И сега. Знаеш, че спестяваме тези информации. Добре, на час положичка. Малко казваме, за да не разочароваме хората. Дъждове, дъждове, дано да са си пролетни и съответни за сезона. Тук като тук понеделник, вторник, то дъждове, дъждове си. Дядо Коледа пак изтупа килима. Да, ужас. Добре, оформя се хубав петък, щастлив. Нека да си поговорим малко и за любов. По-скоро стимулирам нашите зрители да ни поговорят за тяхната любов, защото днес сме ви попитали кой е най-странният начин, по който са ви се обяснявали в любов. Това може да си случило на първа среща, може някой да иска да си затвърди чувствата през годините към вас, или някой пък супер неприятно близък човек да ви шокира, някой приятел да ви се обясни в любов, без да сте очаквали. Което може да бъде неловко. О, да, като, ужас, като каза най-странния начин, викам сега ще кажа най-странния начин, по който сте правили любов и Дарко ще обърне стола веднага да покажи някакви работи. Това вече не. Има различни начини, по които може да се обясниш любов. Аз съм виждала хора, които пишат различни послания, оставят на билбордове, други, които драскат с спрей по стени, по входове. Но това не е истинско графити изкуство и аз искам да ви дам сега един добър пример. Защото наистина драсканиците, които всички сме виждали, къде ли не, не може да се каже, че истинско изкуство. Но искам да, така, да похваля една инициатива на артисти, графити артисти, които правят рисунки върху сградата на специализираната болница по инфекциозни и паразитни болести, професор Иван Киров. Това е една инициатива, която е на Министерството на културата, правят те съвместно с ученици от 51-во училище. Ако се взрете
в рисунките, виждате, че това са лекари. Всъщност, част от рисунките в момента продължава целият процес на рисуване. Това е почет и уважение към лекарите, които вече повече... Ама виж колко е хубаво. Много е хубаво. А виж оградата иначе как изглежда. Да, от една страна е действително уважение към лекарите, които повече от година се борят с COVID и, за съжаление, някои загубиха и живота си. От друга страна, така разкрасяват екстериора, става по-красиво, по-приветливо, когато, разбира се, е направено с вкус и с мярка. Така че, ето, това е графити изкуство, да, а не цапаниците по... и особено циничните надписи, които могат да се открият на най-малко места. Аз много се надявам някой да не съсипе това нещо, защото е пълно с... Това е в забелязано в София групата и точно коментарите отдолу са това. Дано това да не бъде съсипано. Е, защото да бъде. Дори хубаво нещо, често няма се да съсипва. Не се... Няма... Така, мисля си, че... Достатъчно... Обещавам, мисля си, да, че достатъчно културен българина. Виждаме и с другите графити, които са с такава сантиментална стойност. Те не са съсипани, напротив, хората се отнасят с уважение към тях. Говорили сме за графитите на спортистите, които са на колоните под мостовете, така че тези неща... Абе, има някакъв напредък. Аз не съм забелязвал последствия от така наречените миниумки, бомбичка с миниум грон, скоро време, което е все пак някакъв напредък. Сегашната младеж не знаят как се прави. И слава богу. Да, но колеги, ако спомняте, ние вчера говорихме за вицовете. Аз знам около стотина вица минимум за чукчета, така наречения този народ, който живее в североизточен Сибир в Русия. Но сега ще ви разкажа една история, която е съвсем истинска. Става въпрос за далечната вече 84-та година декември месец, където един ловец от Чукотка забелязва в едно място, което прилича на обособил се басейн в морето заради натрупвания от вятър на сняг и лед, са затворени голямо количество белуги. Знаете, тези прекрасни бели китове. Знаем, и се оказва, че... Ама не могат да се върнат в морето ли? Да, не могат да се върнат в морето. Криси, това, което знаеш ти като питие, това е другия вид белуга. Тя е сладководната. Тя е сетрова риба. Те не могат да се върнат към морето. Местните се опитват по някакъв начин да пробият дупка. Не успяват. Започват да ги хранят. Разбира се, че така съвсем скоро ще загинат и извикват на помощ нещо, което е истински руско, голям ледоразбивач Москва, който успява да осигури път на животните, но когато те имат достъп до открито море, се оказва, че те не искат по някакъв начин да мърдат от мястото си. След което капитана, интелигентен човек, пуска през високоговорителите класическа музика и веднага белугите тръгват към открито море и намират своя нов живот там. Около 2000 животни са спасени с... Илка, шегуваш ли се? Не, не се шегувам. Не се шегувам. Ето, виж, ледоразбивача. А какво ти е обяснението? Нещо чистотите или нещо не по някакъв начин? Не знам, има някакви неща, които са с китовете, които никой не може да разбере. Знаете, за тия самоубийства на китовете, които случват. Да. Така че, наистина, те като наши роднини, макар и далечни, защото всички знаем, че са бозайници, сигурно имат в главата си малко повече, отколкото обикновената риба. Юка, а ти скоро не беше ли казал, че музиката на Бетовен, какво беше, хомофобска? На Бетовен или на Моцарт беше? Да, за Бетовен ставаше просто. Някакви лумпени го бяха. Да, т.е. ако сред тези белуги има хомосексуалисти, те най-вероятно не са го последвали и са избрали тъжната смърт. Но аз пък ми хрумва друга идея и сега искам да отида лятото. Кажи другата идея, моля, в твоята глава. В моята глава е нещо страшно, обаче на мен веднага ми хрумна лятото. Аз съм в Гърция на една лодка, набичил съм Василис Карас и след мен е калмари, октоподи ме следват. И скачат ето така в лодката и аз ви каня на едно хубаво така джамборе. Много цаца да скочиш. Между другото, ние вчера, Гала, във връзка с музикалния червей, от който ти страдаш, говорихме за изключително силното въздействие на музиката. Да, върху човешкия мозък говорихме, но явно върху всякакъв вид мозък. И за това, че действително понякога съществото, живото същество е напълно податливо и не може да се противопостави на музиката. В случая, браво, че е класическа музика. Да. Ето.